Здравейте, аз съм Лъчезар Цветанов и съм продуктов дизайнер по професия. Чрез познанието ми на продуктовия дизайн и моето потапяне в сферата от дългогодишния ми опит като управител на творческия процес за Himascale в Нью Йорк, аз осъзнах и разбрах дълбоката връзка между добрият дизайн, човешкото преживяване и отличните бизнес резултати. Това го изпитахме многократно с различни продуктови разработки, като ергономични столове, рамена за монитори, осветителни тела. Всичко това беше разработено и произведено в огромни мащаби. И за мое щастие това успя да достигне до много хора по цял свят. По пътя ми в израстването в дизайн професията, също така разбрах, че добрите продукти и тяхното влияние върху човешкото поведение всъщност изграждат и много силни бизнес принципи, което само по себе си, естествено, всеки един бизнес собственик и управител на големи екипи би трябвало да го ангажира. Тук е момента да кажа, че дизайна наистина е една супер сила. Като основният принцип за мен, че дизайнът е най-вече усещане. Усещането е продиктувано от нашите действия, а пък нашите действия, сами знаете, определят нашето наследство. И затова наистина ви призовавам и да помислите дали дизайнът трябва да бъде оставен на случайен принцип. Дали не трябва наистина да се работи осъзнато в поставянето на ясни стратегически параметри към израстването на вашия бизнес и как дизайн може да повлияе върху вашето поведение, на вашите служители, на вашите бизнес резултати. Защото дизайнът, ако се остави на случайността, той започва да работи срещу вас, а не за вас. И ние от Студио Ново можем да бъдем полезни в изграждането на офис интериори чрез нашите решения, като представител на много глобални компании в сектора, които връщат фокуса, енергията и паричните потоци обратно в бизнеса ви. Благодаря ви.